Здравейте, скъпи граждани и абонати на канала. Моля, слушайте ме много внимателно, защото информацията, която ще споделя с вас днес, е от изключителна важност и касае буквално всеки един от вас, без значение дали сте собственик на жилище, на вила, на гараж, на наследствен имот или на автомобил. Имате срок до 15 април да предприемете определени действия, за да избегнете сериозни проблеми и финансови санкции. Това не е просто поредното видео, това е предупреждение и ръководство за действие. Затова, ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала сега, натиснете бутона за харесване и останете с мен до края, защото всяка минута е ценна. Предишната ситуация с подаването на данни и декларации към общинските данъчни служби често беше предмет на неясноти и непълноти. Много граждани приемаха, че щом веднъж са декларирали имот или превозно средство, всички последващи промени се случват автоматично или че отговорността за тяхното регистриране е на други институции, като например Агенцията по вписванията или КАТ. Например, ако сте извършили основен ремонт на жилището си, който е довел до промяна в разпределението или значително увеличаване на стойността, или пък сте пристроили нов етаж, често тези промени оставаха недекларирани пред общината, докато не се стигнеше до сделка за продажба или прехвърляне на имота. Същото важеше и за превозните средства. Ако сте преустроили лек автомобил в товарен, например, или сте направили някаква значителна промяна, често това не се отразяваше веднага в общинските регистри. Липсата на ясен и строг механизъм за проследяване на тези изменения създаваше вратички за неплащане на адекватни данъци и такси, съобразно реалното състояние и стойност на имуществото. Общините от своя страна не разполагаха с достатъчно ефективни инструменти за контрол и често разчитаха на подадената от гражданите информация, която, както разбирате, не винаги беше пълна и актуална. Сега обаче нещата стоят по съвсем различен начин. С последните изменения в Закона за местните данъци и такси, както и в други свързани нормативни актове, е въведен много по-строг режим по отношение на декларирането на промени в имущественото състояние на физически и юридически лица. Вече не става въпрос само за първоначално деклариране, а за активно и своевременно уведомяване на общинските данъчни служби за всякакви изменения, които могат да повлияят на размера на местните данъци и такси. Ключовата промяна е, че отговорността за тези декларации е изцяло ваша, като собственици на имоти и превозни средства, и вече има конкретен срок, 15 април, до който трябва да бъдат подадени всички декларации за промени, настъпили в предишни периоди, както и тези, които са актуални към момента. Крайната цел на тези промени е да се осигури по-справедливо и равнопоставено облагане, като всеки плаща данъци според реалната стойност и характеристики на своето имущество. Властите се стремят да елиминират възможностите за нерегламентирано избягване на данъчни задължения и да синхронизират данните между различните регистри, включително кадастъра, имотния регистър и общинските данъчни бази данни. И така, кой трябва да се притеснява от тези промени и кой не? Най-общо казано, всеки собственик на недвижим имот или превозно средство трябва да прегледа внимателно своето положение. Не трябва да се притесняват тези от вас, които са напълно сигурни, че всички техни имоти и превозни средства са коректно декларирани още при придобиването им и от тогава насам не са настъпили никакви промени, които биха променили данъчната им оценка или категория. Например, ако сте купили апартамент преди 5 години, декларирали сте го на време, не сте правили никакви основни ремонти или преустройства, не сте променяли предназначението му и не сте го продавали, тогава най-вероятно сте изрядни. От друга страна, трябва да бъдете изключително бдителни, ако попадате в една от следните категории. Първо, ако сте извършили основен ремонт, реконструкция, преустройство или надстройка на недвижим имот, който е довел до промяна в неговата площ, обем, конструкция или предназначение. Не говорим за боядисване на стени или смяна на плочки, а за действия, които изискват строително разрешение и са отразени в кадастралните или други технически планове. Да вземем за пример Ген Георгиев от Пловдив. Той притежава двустаен апартамент от 70 квадра, и който е купил през 2010 година. И го е декларирал веднага. През 2019 година обаче Ген Георгиев решава да усвои балкона към хола, да събори една неносеща стена между кухнята и трапезарията, като по този начин създава голямо отворено пространство и увеличава използваемата площ на апартамента с още 10 килата. Всичко това е направено с необходимите разрешения за преустройство. Ако
Ген Георгиев не е декларирал тези промени пред Общинската данъчна служба до сега, той трябва да го направи незабавно, като представи новите архитектурни планове и удостоверението за въвеждане в експлоатация, ако е необходимо. Пропуснете ли този срок, общината може да ви начисли данъци с задна дата, считано от 2019 година. И да ви наложи солидна глоба за неспазване на срока за деклариране. Второ, ако сте придобили имот по наследство или чрез дарение, но все още не сте го декларирали на свое име в Общинската данъчна служба. Често се случва хората да забравят или да отлагат декларирането на наследствени имоти, смятайки, че щом са вписани в службата по вписванията, това е достатъчно. Например, семейство Стоянови от Русе наследяват къща от своите родители през 2021 година. Документите за собственост са изрядни, но поради различни лични причини семейство Стоянови не са отишли в Общинската данъчна служба, за да подадат декларация за придобит имот по наследство по члетра, 14 от ЗМДТ. Сега те трябва да го направят до 15 април. В противен случай, освен че ще им бъдат начислени данъци за предходни години, ще понесат и административни санкции. Трето, ако сте построили нова сграда или пристройка към съществуваща такава, която вече е въведена в експлоатация, представете си Гежа Иванова от Стара Загора, която през 2020 година е достроила втория етаж на своята едноетажна къща, увеличавайки нейната РЗП, разгъната застроена площ с 100 киловатра. Получила е разрешение за строеж и е въвела етажа в експлоатация през 2021 година. Ако до сега не е декларирала тази промяна в общината, тя следва да го направи сега, предоставяйки съответните строителни документи и акт образец 16-та. Неспазването на този срок може да доведе до изключително неприятни последици, включително начисляване на данък с задна дата за вече 3 години и сериозни глоби, които могат да достигнат до няколко стотин лева. Четвърто, ако сте променили предназначението на имот, например от жилище в офис или магазин, или обратното, Ген Петров от Бургас е използвал първия етаж на къщата си като магазин за хранителни стоки до 2022 година и е плащал съответния данък през 2023 година, обаче той затваря магазина и преустройва помещението обратно в жилищни нужди, за да го ползва като част от дома си. Тази промяна в предназначението, ако не е декларирана, също може да доведе до несъответствие в данъчните регистри. Въпреки че в този случай може да се очаква намаляване на данъка, недекларирането на промяната пак е нарушение. Пето, ако притежавате превозно средство, което е претърпяло значителни конструктивни промени, промяна на категорията или предназначението, да речем, че Ген Димитров от Варна е имал лек автомобил, който е преоборудвал и регистрирал като специален автомобил за каравани, кемпер, през 2022 година, или е поставил газова уредба, която изисква промяна в регистрационния талон на автомобила. Тези промени трябва да бъдат отразени и в Общинската данъчна служба. Ако това не е направено, данъчната оценка на превозното средство може да не съответства на реалната му категория, което отново води до грешно изчисляване на данъка и потенциални глоби. Важно е да разберете, че новите разпоредби дават на общините много по-големи правомощия да събират информация от други институции. Това означава, че те вече не разчитат само на вашата добросъвестност, а имат достъп до данни от кадастъра, Агенцията по вписванията, строителните контролни органи и КАТ. Ако вашите данни в общината не съответстват на тези в другите регистри, това ще бъде забелязано и ще доведе до служебна проверка, а в последствие до наказание. Разбира се, съществуват и изключения от тези правила, както и някои неочевидни нюанси, на които е важно да обърнете внимание, за да не попаднете в капан. Първо, изключенията. Както споменах, не всяка промяна изисква декларация. Козметични ремонти като пребоядисване, смяна на дограма, подмяна на интериорни врати, подмяна на санитарно оборудване или дребни ВИК поправки, които не променят конструкцията, площта или предназначението на имота, не изискват подаване на нова декларация. Също важи и за рутинната поддръжка на автомобила, смяна на гуми, масло, филтри. Пример, Гежа Георгиева от Велико Търново е сменила старата дървена дограма с PVC на апартамента си през миналата година. Тази промяна, макар и да подобрява енергийната ефективност и комфорта, не е такава, която да изисква промяна в данъчната оценка на имота и съответно не налага подаване на нова декларация. Нейните данъчни задължения остават същите. Второ, неочевидни нюанси и капани. Един от най-често срещаните капани е свързан с незаконното строителство или преустройство без разрешение. Ако сте извършили промени по имот, които изискват строително разрешение, но не сте го получили или сте се отклонили от одобрените проекти, вие вече сте в нарушение на Закона за устройство на територията.
В този случай, дори и да се опитате да декларирате промените пред общината, може да се окаже, че тя няма да приеме декларацията ви без узаконени документи. Това е ситуация, при която трябва първо да решите проблема с узаконяването, което е дълъг и сложен процес, преди да можете да изпълните данъчните си задължения. Представете си Ген Колев от София, който преди 5 години е пристроил допълнителна стая към къщата си без строително разрешение. Сега, научавайки за новите изисквания, той решава да декларира пристройката, но общината отказва да приеме декларацията му, тъй като пристройката не е узаконена и не е отразена в кадастъра. В този случай Ген Колев трябва първо да стартира процедура по узаконяване, ако това е възможно, и едва след това да подаде данъчната декларация. Всяко забавяне ще доведе до натрупване на глоби, както за незаконно строителство, така и за неподаване на данъчна декларация. Друг нюанс е свързан с технически грешки или неточности в старите документи. Понякога при проверка на старите ви нотариални актове или строителни книжа може да се окаже, че има разминавания в площи, граници или описания, които са съществували още при придобиването на имота. Тези неточности, макар и да не са ваша вина, могат да бъдат повод за общината да ви изиска допълнителни документи или дори да започне процедура по уточняване. В такава ситуация е важно да действате проактивно и да се консултирате с юрист или геодезист. Третия капан е свързан с наследени имоти, за които няма пълен набор от документи. Често при наследяване на имоти от по-старо поколение липсват актуални скици, строителни разрешения за по-стари пристройки или дори нотариални актове. За да декларирате такъв имот, ще трябва първо да съберете или възстановите необходимите документи, което може да отнеме време. Ако срокът до 15 април ви притиска, е важно веднага да предприемете стъпки за набавяне на тези документи и евентуално да поискате удължаване на срока за подаване на декларация от общината, като представите доказателства за предприети действия. Четвъртият нюанс се отнася до промени, които са били декларирани в други регистри, но не и в общината. Например, ако сте извършили преустройство и сте го отразили в Агенцията по геодезия, картография и кадастър, но сте пропуснали да подадете декларация в Общинската данъчна служба. Общините вече ще получават информация от тези регистри, но вие все още носите отговорност за подаването на декларацията в техните служби. Не приемайте, че щом някъде друга да е записано, това е достатъчно. И така, какво конкретно трябва да направите, за да бъдете изрядни и да избегнете главоболия? Първа стъпка – проверете своите документи. Съберете всички нотариални актове, скици, строителни разрешения, актове за въвеждане в експлоатация, акт 16, удостоверения за търпимост и други документи, свързани с вашите недвижими имоти. За превозните средства – талони, МПС, актове за преглед, документи за преустройства, ако има такива. Сравнете информацията в тези документи с реалното състояние на вашето имущество и с това, което смятате, че сте декларирали в общината. Втора стъпка – посетете или се свържете с Общинската данъчна служба. Най-добрият начин да разберете дали сте изрядни е да посетите лично данъчната служба по местонахождение на имота или по постоянен адрес за превозните средства. Носете лична карта и всички събрани документи, поискайте справка за вашите имоти и превозни средства и проверете дали всичко е отразено коректно. Служителите там ще могат да ви дадат най-точна информация. Ако нямате възможност за лично посещение, можете да опитате да се свържете по телефона или по електронен път, но често личният контакт е по-ефективен. Много общини вече предлагат и електронни справки, чрез портали за електронни услуги с електронен подпис. Трета стъпка – попълнете и подайте необходимите декларации. Ако установите, че има пропуски или несъответствия, ще трябва да попълните съответната декларация по ЧО, 14 от ЗМДТ за имоти или декларация за превозни средства. Бланките за тези декларации са достъпни на място в общинските данъчни служби, както и често на техните уебсайтове. Уверете се, че попълвате всички полета точно и подробно. Приложете всички необходими документи, които доказват промените, например нов нотариален акт при придобиване, скица с променени квадратури, удостоверение за въвеждане в експлоатация, акт 16, регистрационен талон на автомобила с отразени промени и така. Направете копия на всички документи и ги носете със себе си. Оригиналите ще ви бъдат върнати след справка. Четвърта стъпка – подайте декларацията в срок. Крайният срок е 15 април. Можете да подадете декларацията лично на гише в Общинската данъчна служба, по пощата с обратна разписка или по електронен път с квалифициран електронен подпис.
КЕП, ако общината поддържа такава услуга. Уверете се, че получавате входящ номер или доказателство за подаване, което да съхранявате. Това е вашето доказателство, че сте изпълнили задължението си в срок. Пета стъпка – платете дължимите данъци. След като подадете декларацията, ако има промени в данъчната оценка, ще ви бъде начислен данък, който може да включва и суми с задна дата, заедно с лихви за просрочие, ако има такива. Платете ги в установените срокове, за да избегнете допълнителни лихви и наказателни процедури. Накратко, скъпи граждани, не подценявайте тези промени. До 15 април ви остава малко време да проверите и да приведете в ред документацията си пред общинските данъчни служби. Това касае всеки, който притежава имот или превозно средство и е извършил някакви промени. Игнорирането на този срок може да ви струва не само допълнителни данъци с задна дата, но и значителни глоби. Затова действайте сега. Кажете ни в коментарите какво мислите за тези промени и дали вече сте предприели действия. Вашият опит може да е полезен и за други хора. Не забравяйте да харесате видеото, ако сте намерили информацията за полезна, и да се абонирате за канала, за да не пропускате бъдещи важни актуализации. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи!